Родителите играят ключова роля в кармата на детето. Майката и бащата не само дават живот, но и предават кармични модели, уроци и енергийни вибрации, които могат да оформят съдбата на детето. Майката често символизира интуицията, емоционалната връзка и подхранването. От майката детето наследява емоционални модели, както и начина, по който възприема и изразява своите чувства. Ако майката носи карма на страх, несигурност или вътрешен конфликт, тези емоции могат да бъдат предадени на детето. В същото време, ако майката излъчва любов, подкрепа и спокойствие, тя създава здрава основа за положителна карма в живота на детето. Бащата е символ на действието, структурата и външния свят. От бащата детето може да наследи карма, свързана с амбициите, дисциплината и умението да постигне целите си. Ако бащата носи карма на агресия, авторитарност или страх от провал, тези модели могат да се отразят в живота на детето като пречки за личното му развитие. От друга страна, ако бащата показва решителност, отговорност и мъдрост, той предава позитивна карма, която подпомага детето в неговия път. Когато разглеждаме семейството като дърво на живота, виждаме как корените, предците и родителите захранват детето с енергия и уроци, които то трябва да интегрира. Всеки родител предава част от своята карма на детето, но важното е да осъзнаем, че тези уроци не са наказание, а възможност за духовно развитие. Въз основа на това децата имат свободната воля да изберат как да отработят тези кармични модели и да се издигнат над тях. В заключение, кармата, която детето получава от своите родители, е смесица от емоционални, ментални и духовни влияния. Тя формира основата за неговите житейски уроци, но с любов и осъзнатост всеки може да преодолее негативните кармични модели и да изгради живот, основан на светлина и хармония.